Така, здравей хора, аз съм SSV и ето, че най-сетне WWE 2K17 е тук. Така, ето го Кевин Оуънс виждаме, това е новото меню. Сега бях влязал за малко само да намаля звуки тези, да, тук много мое такива глупости. Така, те влезем в самото меню. Виждате, че менюто е съвсем по-различно отколкото на 2K16. Така, дайте да почнем да ги разглеждаме едно по едно. Виждаме, ето имаме на мачове, имаме 1-1, 2-2, тройна заплаха, фатална четворка, 6-менен матч, хандикап и Royal Rumble също и турнаменти. Първо сега ще ви покажа. Така имаме Normal матч, False Count Anywhere, Backstage Brawl, Extreme Rules, Ladder, Table, TLC, Hell in a Cell, Steel Cage, Iron Man, Last Man Standing, No Holds Barred, Submission Match. И да, това са общо, това са горе от каска, ето ги всичките мачове. На едно в едно, ето е Аска, там Асука, Аска, там както се произнася. И на 2-2 имаме нормален, Extreme Rules, Steel Cage, Elimination Tag Team, Elimination Tornado Tag Team и Hell in a Cell. Добре, на тройната заплаха. О, ето го Кофи Кингстън, хора! Почваме денсин за кофето! Добре, айде продължаваме, имаме тройна заплаха нормална, имаме екстремни правила, с стълби, с маси, с TLC, Hell in a Cell и Steel Cage. Това Кофи, New Day Rocks! New Day Rocks! Айде, много се заблях по той кофи. Гледай се, фатална четворка, вин какво има. Имаме Normal Match, Extreme Rules, Ladder, Table, TLC, Hell in a Cell и False Count Anywhere. О, ето е хора и Ники Бела. Бе, виждаме ето My Career-ът, който сигурно ще играем. Само гадното е, че няма шоукейс, обаче това е... Това чест кайм, което ме е разочарало. Аз тази година имах... Мислех си, че да, има големи надежди, че шоукейса ще бъде много як. Тук Universe Mode, който най- Universe Mode, който най-вероятно няма да го играя сигурно. Тук и WWE Creations. Виждате, тук са горе-долу старите. Те неща, само новото е, че можем да си критнем видео и победа също. На Community Creations, да, това е да си домлоуднем нещо. Това е WWE Online. Това няма се занимавам, аз съм го играл на 2K16, но и на 2K17 не съм сигурен, ще го играя. На MyWWE няма някакви промени, имаме също Edit Superstars, Edit Teams, статистиките и за Title Management, което е да сменяш, да видиш какви са титлите и да сменяш шампионите примерно. Тук на Options хора може да разгледаме, на Gameplay Manual, бе това не мога явно да вляза. На геймплей опшънса. Видим така да прочетем. Добре, че скам това. Горе до някакъв чета си. Пак не съм чакал, че за първи път имам игра на кича. Обаче дайте close info. Видим ето тук. Това, да, това е да избереш на каква трудност да са ти. Имаме hard, legend, easy, normal. Да, сега ще го оставим на normal. Имаме reversal limit. Да има off, не, си го ставя на on. Reversal damage имаме също, submission minigame, излизанията да са включени, weight detection, да, това ще го има, също, това също го искам. Roll break автоматичен, да, може да се каже, няма лошо. Iron Man playtime, добре, тук може. Добре, още до 30 минути. Към с 14-те не може да са го направили на половин час, но не е. Контрол е вибрацията, да, на моя PlayStation 4, не знам. Така, но аз съм се свикнал често с вибрацията и че може да оставя. Ай, ще се включа кръвта. Субтитри, да, примерно ще, за My Career ще искам субтитри. Така, Interest Running, Play Mode. Да, тия тук е Injury Play. Добре, това някакво повече ги гледаме, бе, запазваме си го. Примерно към напред, към матчът. Матчът, да, тези някакво ги разглеждаме, мисля, че някакво се разглеждат. Дайте назад, гейм балансингът.
Няма да го бутам, да ви кажа. Таргетите и тях също не мисля да бутам. Да, тях също няма да ги бутам. Аудиото, да, аз тук малко не ви как, че съм го бутнал. Мюзик джубокса, аз не съм гледал какви песни има. Какво Малибу, Фидуар, това са изпълнителите. Даже как са песните, тук има още една. Да, ето ги. Това са песните, които са, нали, в Music Jukeboxа на 2K17. Така, Delation, това е как се пренася. Сега не знам, това за първ път го виждам. Това е нещо, някаква дата е какво да сейвнеш, Arena, Championship, добре. Това за първ път го виждам, кредити, да, сега ще тегля кредитите. И да, ти мисля, че някакво повече, примерно ти да разгледам по играта. И направо да мини към един one on one. Така, дайте ще е Backstage Bro. Сега само зареди тук, даже мисля, че зарежда, колкото гледах май, че зарежда по-бавно, даже от 2K16, което най-че мен ме дразни, когато зарежда бавно. Добре, така, с кого да ни бъде мачът? Тук също аз съм си го взел, знаете, с Голбър, който има 98 година, има го и 2004. Но не мисля, че сега си играе с Голдбърг. Да, ето тук имаме AJ Styles, Alberto Del Rio, Alexa Bliss, Alicia Fox. Тук другите, те не са ми отключени още, защото играта, така и така, нали, не ми се инсталирала напълно. Нали, на момента игра, но не мога точно да ви го обясня. Нали, просто не ми се инсталира напълно и затова още не са ми отключени, така поне мисля, защото тези май няма да ги, мисля, че няма нужда да правя някакви мисии, че да ги отключвам. Да, виждате, доста интересно е нови Аска. Са добавили Бам Бам Бигел, той го има отпреди. Барон Корбин също го има. Бейли е нова. Беки Линч имаме, която също е нова. Биг Босмен имаше го в DLC, сещам. Биг А също не е нов. Биг И също не е нов. Биг Шоу, да. Че дайте само набързо и така ще разгледаме. Това е Блейк, да, от NXT. Бо Далас, Букър Ти. Ето го Браун Строман, който най-сетне се появи. Добре, защо е толкова слаб? 78 оверал. Доста слаб. Бри Уайт е толкова по-силен от него. Добре. Имаме Бред Харт, да, има го отпреди, Брайан Пилмен, също го има, Бри Бела. Да, дайте тук по-набързо вече ще ги разгледам. Те и Бъба Рей вече има, той е, не знам кой е някакъв бъч, познат ми е, но не мога да се сетя, не мога напълно сетя, но ми е познат, както с Джак, Кармела, Сезаро, Чад Гейбъл, Шарлот, Крис Джерико. Крис Джерико 2001, Кристиан, така дайте малко по-набързо просто. Само да разгледате какви са самите кичисти. Добре, Dash Wilder, Dean Ambrose, Диего, дайте малко по-набързо. Защото сме още на Е. Ама пак искам малко по-бързо ги минем. Искам да ви покажа, нали, за все пак да сте осъвени кои са кичистите в играта. Така, ето го Финн Балор, който дай ми се след малко с него да игра, Голдъст, Хит Слейтър, така Хидео Итами, Трите Хикса, Джак Фуклюто. Добре, не чакай, че Джейсън Джордан ми е заключен. Ето го Джон Сина, Калисто, Кейн 98. Вижте, това е станало, вижте защо Кейн е толкова слаб, 79. Миналата година беше 86 или 7, в тази година е 79, Джон Сина е само 93. Е доста спадна, вижте, дори Калисто е колкото Кейн, хора. Ето тук вече Кейн, добре, Кейн вече 98 е по-силен. Тук Кевин Оуенс е само 86. Миналата година май пак беше мисля, че толкова. Добре, давайте проблеми, Кофи Кингстън, така. Вижте, Конър даже 69, боже, колко слаби са тази година. Ето го,
Лукар пар. Да, него, така не го бях разгледал. Така да го видя. Ето го мески фото, хора. Добре. Ай, така да ги разглеждаме. Пак да забързаме малко. Е, дивите тук. Ето ги Артур, Ренди Ортън. Добре, вече преминаваме на сътата. Днес. Та са ето скалата. Добре, след Русев бяха. Да, Сими Зейн, Самоа Джо, Саша Бейнс, така. Ето, тази година наистина са доста интересни. Не добавиха нови чисти. Не добавиха нови чисти. Да, така още са ми заключили. Стинг, Стоун Колд, тези. Повечето легенди са ми заключени. Това е гадното. Добре, така вече малко по-бързо ти са те Ultimate Warrior, за Tyson Kidd, те Tyler Breeze, Trish, така за те, които не са видели примерно. Ако съм дал твърде бързо, е Undertaker 2000-та, 91-а, Vader имаме, Виктор, Xavier Woods, Zack Ryder и това е. И добре, сега с кой виках, да, мисля с Финн Балор да поиграя. Сега само да го намерим. Фин Фин. Ето го Фин Бауър. Айде като демон ли да е или обикновен. Айде като демон. Прямо всичко Роман Рейнс, Русев. Сими Зейн, не. Самоа Джо. Не знам, че се дали... Не, айде ще... Също знаете. Айде искам също AJ Styles да го направим. Добре. Джей Стайлз, да. Ай, арената да е първична сила, ли? А, не ми дава нещо да си избера арена, що така. Явно на бакстейжа, да не знам дали дава, не дава. Тук да, но ето ги титлите, не си че някакво толкова да ви ги показвам. Да, това са сингъл титлите. Да, тук бе, така си играх, нали, искам само да разгледам. Бе, да искам своя скалата, искам просто искам да видя. Да, виждате някакво, към си че повече по титлите. Тук новото, знаете, че може вече да се избира кой да е съдята, например някакви олдско, мунско, такива глупости. Така, да, рефер 1, 2, ECW рефер. Ай, сега ще сложим стандартен рефер. Следваме. И давайте някакво повече да добавя. Затова след вече започваме с матчът. И добре. Айде. Така почваме с матчът. Финн Бауър срещу AJ Styles. И на бакстейдж. Какво ще стане? И доста интересно, като гледам, знам, че контролите са почти същите като в 2K16, мисля, че има съвсем малки разлики. Бе, обаче Финн Бауър ми изгледа малко странен. Тук с тая шапка, деца му, тия дето ми за, не знам какви са ворят. Ето път се ради горе да бързо. А, какво правиш, ей, Стайлс? Ние ще ми говоря, ой, добре, майко. Ай, уау, е. Сега го почвам. Щип, кой ти дал да му удряже. Ай, е, добре, с квадрата са. Е, с квадрата се удря. С хикса. Да, с хикса се още се хваща. О, ай, го коша, добре, с ел си върви. Сега едно ли се взема, да? Улиска му своя кофата. Ух, Стайлс. Къде отихме? Тук ли сме? Где падна телевизора, е? Ай, сега е ревърсала. Язе. Дига маза бомба. А, това се бомба. Той върху масата искам този телевизор. Вземай го. Ей, ще чупя този телевизор. Бас майста. Не пагай, стига е Стайлс. Пак сте сабли ендери. Майко да стави сега с тескофа. Ставай, бе. Не, бе. Его, кофата, кофата. Я там можем да ходим? Ес, бе. Ела, така е сет. Мишка. Их, пълна мишка е то сет. Не, бе. Не, бе. О, Стайлс клаш. Какво? Какво, как? Защо?
Я сейчас только в кабинете. Нали? Найди в кабинете 3000. А, только дурев, подрезиной. Харисоми. Я заминаю бюро тут там. Как-то упнай. Опа, кисло правый фильм бар, дамы и господа. А я сейчас суплексчи. Третий хикса откали. А, извиняюсь, мисс. Значит, плечо. Нас не плечо, чека следующий раунд-то. А я чудо из-за меня, айди, махай золотка. Веньку чем рисую. Я так карампах кабинета. Ты ищи мне кабинета, айди. Ты для хикса, что он напрался на кабинете, аж цена. Какой ты? Орех, ваше гуэ. Ох, боже, и Бауэр. Ретарнот. Бегай. Какой тебе? Не, за что? За что? Кого станет? У кого тирахали макаку? Кого станет, бре? Малко тъпо нещо, ама биха. Добре. Значи даже екзит рематч, това е хайлайт рил. А даваме на екзит направо. Бяхте горе какво е бакстейдж такива. Чак, знаете, ще казваш, очаквате възможно най-скоро епизод да започвам вече поредицата на My Career, защото този път ще я завършим. О, ето е Наталийка. И добре, да, някакво ви покавам, хора. Да, това ще бъде всичко от този епизод. Искам, хора, един голям палец. Голям палец нагоре, че 2K17 и тук е шиначето. Палец нагоре! Нищо, че съм си показал, си ти показал. Палец нагоре искам. За това, че е вече 2K17 и тук. За всичките нови поредици, които ще направим. И да, това ще бъде всичко от този епизод. Ето, чакайте, гурмянката е... Ти са прекъсвам ги. Ага, да го залежим, добре бе. И да, хора, това ще бъде всичко от това. Така сега е ревю на 2K17. И да, аз бях SSV и до виждане.